по-различно избраха четата на Любослав Пенев. Ето го сега центрирането и то се получи и това е гол. 1-0 в полза на Хебър. Страхотно центриране на Пенев право на главата на Георги Николов, който пък с безпощаден удар с глава открива резултата на Хебър. Ето още веднъж. Тук късо разиграха топката. И след това Николас Пенев с перфектно центриране. Дори в вратарското. Общо центриране. Удар с глава и ето го попадението. 1-1. Много бърз отговор на домакините. Ивайло Димитров бележи. Минутата е 12-та. Етър с първото си по-опасно положение пред вратата на гостите от Хевър. Успява да възстанови равенството. Той комбинира с Димо Бакалов и отново Георги Ангелов. Георги Ангелов и за пореден път притеснен от Георги Ников. Този път добър пас. Юкер Будинов праща топката в наказателното поле. Удар и 2-1 в полза на Етър. Шахредин Бухолда бележи в тази 34-та минута. Ето как от нищото домакините стигнаха с два паса, но над точката за изпълнение на 11 метров наказателен удар. Тук имаме условия за по-бързо нападение от страна на Хебър. Пенев, подкрепен е от Роберт Мазан. Именно към словакът е подаването. Центриране на Роберт Мазан! 2-2! Георги Николов не прощава при тези ситуации. Отново сериозна грешка в отбраната на Етари. Георги Николов бележи второто си попадение в този двубой.